Здравейте, колеги и приятели! Тази вечер стартирахме проекта и сега ще ви покажа първите резултати. Преди 3-4 часа започнахме. Попълнихме, тук в този профил съм попълнила 500 пол. Пула, общия пул има 12500, а започнахме от нулата преди 3 часа. След като съм попълнила тук 500 пол, в момента мога да прибера 245 пол и това е само за няколко часа. Искам да ви покажа да знаете колко е бил този пул 12580. Преди малко го снимах, преди около час и половина беше 3963. Много бързо стартираме и доходите са много добри. Влизам пак отново. Трябва отново да конектна портфейла. Отивам да прибера това, което съм заработила. 245 пол. В момента е по 16 цента. Съгласявам се с условията. Плащам се таксата. 244 и центови пристигат в моя портфейл. До сутринта предполагам, че този профил ще ми се затвори. Това, което съм вложила, ще се удвои и мога да се направя нов пакет да си купя. В момента показвам, че тук вече ги няма тези, които бяха 250, които ги клаймнах, а тук остава да получавам още 434 пола, трябва да получа още. Ако така върви, утре, когато ги получа на няколко пъти, и мога да си купя нов пакет. Показвам ви друг профил, където също имам по-малък пакет. Тук с 100 пола е този пакет. Тук малко трябва да изчакам и да влезна в другия акаунт. Влизам в този акаунт, първия. Тук съм сложила 100 пол. И в момента трябва да прибирам още 87 ми остават да прибирам. Трябва общо да получа 139, обаче ми остават 87. Сега прибирам 60 пола и много скоро този пакет ще ми се затвори. Клаймвам и тези 60 пола и това е невероятно, нямам търпение утре да го покажа на приятели. Така, отивам да клаймвам. Къде отиде? Натискам да си прибера прихода. Отдавна го чакахме този проект и най-после излезна. Така че заповядайте да ви покажем и да печелим заедно. Забравих да ви ги покажа в портфейла. Сега ще ви покажа. Ето тук съм. Тук ги няма. Отивам тук в MetaMask. Ето тук половите са ми пристигнали. Да покажа и другия акаунт. Как пристигнаха унези 250 в третия акаунт. Ето тук 246 са в момента. Така че това е. Заповядайте ще ви показваме още резултати и утре нямам търпение да се похваля на приятели.